Сядай сега, не знам, да се въртиш, ти си оправил ти наказание, знаеш как се прави, значи. Какво правиш сега? 10 пъти искам да се въртиш, не знам какво ще правиш, ама 10 пъти трябва да се въртиш. Какво наказане? Аз не знам хората какво искат. Сяда върху нея, пуска музика и се върти. И пада и се пребива, ми пишат хората. Кой ти го пише? Това не е вярно, дето ти го пишат. Пишат ми, сяда върху нея, пуска музика и се върти. Моите хора мен никога няма да ме излъжат, мошенник. На тебе ли да вярвам или на тебе ли да вярвам? Тето да взимам днеска за първи път, се правиш на тарикат на мъж, се правиш ли на моите хора, дет всеки ден са ми поема да вярвам? И като клекни горе-долу на нивото на тонколната става, вала и пиля. Смешни, какво да... няма да ме такоша ти. Буклуко! Сядай на колоната, бе. Аз да не съм ти Джоков и Перота. Сядай... Какво прави този, бе? Какво? Абе, той слага нещо въртящо отгоре. Пускай! 10 пъти. Какво? 10 пъти. Пускай бътката. Пусни една музика, дупче си, докато си млад. Няма да пусна с музика. 10 пъти да се завърта на такова. Я да видя той наказание, ако ми хареса всеки път, не го ще дам да знаеш. Кой ми пише тия работи, да има смешни, му тъпи работи, да еба аз. Специално за кондукторката. Какво правиш, бе? Аз стои наказание, мога да го направя, аз нямам къде да се въртя. Мале, дойдещо нека той да се върти. Абе хора, каква е тази тонкона? Ви ще го убием? Смешните буклуци. Да, бе, върти се да еба кавалече, ти да еба. Те ще се въртиш върху мене, да знаеш. То се мазохист, честно ти казвам, то се мазохист. Ларджо, то се мазохист, ти смятай честно, за първи път виждам такова наказание в някой да прави в TikTok такова наказание. Какво правиш, бе? Как ходи да ева? Миличка, те ще ходи.